Историкът доцент Тодор Чобанов е тук при мен. Здравейте, добре дошли. Радвам се, че сте тук. Светлозар Желев, директор на Националния център на книгата към НДК, също е в нашия ефир, макар и от разстояние. Здравейте и на вас, господин Желев. И честит здравейте празник. И честит празник на всички независими и свободни българи. Започвам разговора с доцент Чобанов, за да тръгнем по историческата нишка, за да стигнем до днешни дни и да видим доколко ценим, осъзнаваме независимостта си и къде сме ние в момента. Триумф в историята ни, като дипломатически триумф, имахме възможност да разменим няколко думи преди да влезем в ефир. Защо? Изключителен успех на българската държава, на българската дипломация, защото, както всички, които се занимаваме с история, знаем, но всички, които се интересуват, аз предполагам, че голяма част от обществото се вълнува от тези въпроси. Обикновено, когато говорим за победи, за успехи, първото, което ни хрумва, са бойните полета с триумфите на българското оръжие за героични битки, българо-сръбска война, примерно, като част от съединението. Тя върви в пакет с онзи акт, който също започва мирно. Тук имаме нещо съвършено различно, сравнително рядко в нашата и не само нашата история. Огромен политически успех, дипломатически успех, който е осъществен без пушка да пукне. Крил ли е рискове този дипломатически точно успех? Точно така, той след като вече се е случил и кое е помогнало да устои, за да няма други прояви и пропукване? Той не е дошъл на готово. Това е резултат от много дълга и упорита работа на българските държавници. Хора като Гешов, като Малинов, като самия княз, който става и цар след връщането към средновековните форми на монархията, с титулата цар и приемствеността с Второто българско царство. Не случайно Велико Търново е използвано за сцена на прогласяването на този акт, тъй като ние по този начин ясно декларираме, че повишаваме ранга на нашата държава в международната система, в семейството на европейските народи. Така че това е един успех, който е изработен с много усилия, с много внимание към момента и с наистина перфектно стечение на обстоятелствата. Това, ако се беше случило няколко години по-рано или по-късно, нямаше да се случи. По този начин виждаме веднага след съединението една бурна реакция от нашия съсед, който не желая по никакъв начин да допусне това, което се случва. Тук нашите държавни мъже перфектно избират момента и по този начин предотвратяват евентуални войни и конфликти. Има ли и ясно ли е в историята за проявяването на натиск след обявяването на независимостта на България? Тук всъщност това, което не се вижда в радостта и в това, което познават всички като външна изява на независимостта. Ефекти след това. Това, което имаме всъщност, са успешни действия на тайната българска дипломация. Самия княз работи много усилено. Той посещава Виена, провежда консултации, споразумява се неофициално тайно с Австро-Унгарския император, но има и тайно споразумение с Русия, защото още от Берлинския конгрес самия Бисмарк го казва това нещо. Това е съвсем ясно за всички български държавни мъже тогава. Балканите са разделени на зони на влияние и трябва да се лавира. Той трябва да получи санкцията на всички велики сили. Една да е против, една да каже не, тази независимост няма да бъде факт. И той успява по великолепен начин. Разбира се, България се възползва и от това, че избухва младотурската революция, която всъщност вади основния опонент на този акт от играта. Османската империя не успява да обяви война на България по простата причина, че е заета с собствените си вътрешни проблеми. Така че перфектен избор на момент, отлична дипломация и постигане на голямата цел. Добре. Да прекратим режима на капитулациите, който е съсипвал българската икономика, да бъдем приети за равнопоставен участник в международния диалог. Да стигнем до днешния ден. Направи впечатление, след буквално минутка се прехвърлям към господин Желев, но ми кажете, обърнахте внимание на това, че и София днес прави, има честване, което по принцип вероятно го има много и всяка година. Много години се организира това тържество. Фокус. Има днес фокус. Много години се организира това тържество на площада край двореца, който сега вече е площад край новото народно събрание, с един скромен, но важен паметник, който беше направен от Чапкънов и така много с голям ентусиазъм беше поставен, защото в нашия столичен град е редно да има място, съхраняващо паметта за този акт. Защо отбелязвате обаче днешните чествания в София? Защото е рядко да се появят министри и други премиер на това тържество. Обикновено то минаваше в чисто общински формат и някой път народни представители. Очевидно, вижда се една загриженост празника да бъде уважен подобаващо. И не само в Търново, където задължително той трябва да бъде почетен, но и в София, като българска столица по това време. Добре, присъединявам към разговора ни вече и господин Желев. Господин Желев, какво си мислите днес?
доколко сме независими, чуваме политическата риторика каква е, от кого зависим, пък посолства, едно от друго, трето, намираме се и в разгара, между другото, на поредния скандал, шпионски, експулсиране на руски духовници. Ами, много е неприятно, че точно в днешния ден, в деня на българската независимост, трябва отново да се опитваме и да се борим да постигнем истинската си независимост, защото наистина демоничната роля на Руската империя още след 1878 година и преди това, както хората знаят, надявам се, със сигурност всички историци на хората, които са прочели манифеста за обявяване на независимостта, неговото първо изречение е благодарност към императора освободител и руския народ. Странно, също спомената и румънския крал, но не и сърбите, които също участват в руско-турската война. Отново, дори в деня на независимостта ни говорим за политика и отново е замесена Русия, не само заради войната, разбира се, не само заради скандала, който беше с настоятеля на Руската църква в София, но и това, което виждаме, протестите вчера, веенето отново на руски знамена, подкрепата на войната и всичко останало, което, за съжаление, живеем. За мен огромният проблем, когато говорим за българската независимост, е, че ние продължаваме да не можем да прекратим този стокхолмски синдром, който толкова много години изпитваме спрямо Русия, преди това Съветския съюз. За съжаление, много хора, български граждани, наистина страшно много хора, продължават да чувстват една истинска любов спрямо Русия, която не е базирана обаче въобще на историческите факти. За съжаление, ние продължаваме да не познаваме историята ни, да не продължаваме да не познаваме нейната дълбочина и все още дори в учебниците по история за училищата, в крайна сметка ролята на Русия е показана изцяло и само в позитивна светлина. Аз смятам, че точно в този ден трябва да бъде повдигнат въпроса за изчистването на тези бели петна, както ги наричаме в историческата наука, не незнанието, а по-скоро манипулациите, фалшификациите и всичко останало, което пропагандата или силните на деня си позволявали да променят в историческото познание. За съжаление, както казах, в учебниците по история за българските училища продължава да се учи една извратена буквално роля, за съжаление, първо на Русия, после на Съветския съюз, към българската история. Първо трябва да опознаем историята си и то да я познаем в нейната същина, фактология и истинност, след което да можем да си дадем представа за настоящето и да продължим към бъдещето. Защото аз съм абсолютно съгласен, слушах и в вашето прекрасно предаване и изказването на професор Петър Стоянович и изказването сега на академик Денков. Ние в крайна сметка, живеейки в миналото, помнейки миналото, нашата основна цел е да насочим България и нас, българите, към бъдещето. Това става през образование, през култура, през познание и памет, но в крайна сметка ние не трябва да... Трябва да прекратим с това преяждане с минало, което, както каза Георги Господинов, за съжаление, продължава да битува в България. Благодаря ви много, господин Желев, за това, че се включихте в ефира ни. Пожелавам ви един хубав празничен ден и до нови срещи. Ще ви очакваме тук в студиото и сега с доцент Чобанов ще завършим именно по отношение на тезата, която вие изразявате за изчистването на учебната програма, как за поглеждането за коригиране, на учебниците, защото тези бели петна, за които заговори господин Желев. Безспорно има нужда от модернизация на преподаването по история, не само в тези най-нови сюжети и въпроси, но и в древността, защото си пише неща, които вече не са възприяти от академичната наука като верни. На времето Йордан Квандукова, когато беше министър на образованието, направи едно много добро предложение, което, за съжаление, беше изоставено след това, да създаде една комисия между БАН и Министерство на образованието, която наистина да направи преглед на учебниците по история и от най-високата академична трибуна да даде нови формули и нова основа, върху която издателствата вече да организират своята работа. Но по повод на това, с което завърши колегата. Да. Буквално преди два дена за един много четен блог дадах подобно интервю. Казах, че миналото е много важно като инструмент за по-добро бъдеще и по-добро настояще. Тоест, то не може да ги субституира, не може да ги замени. Това е едно. Преяждането обаче с миналото по Господинов е нещо друго.
бягството от свободата, от тегобите на днешния ден, от сивото ежедневие в миналото и опита да се замени вземането на решения в настоящето за добро бъдеще е опасна тенденция. Затова наистина трябва миналото да ни бъде един урок, една полезна ценностна система, място за ориентиране, за по-добро живеене днес. Озрели ли сме до този момент, в който да подхванем и преразглеждане на учебните програми, и историята не да я преправяме, разбира се, а по отношение на това какво знаят нашите деца, децата на България, какво учат в училище? Трябва да има почтен разказ за историята в учебниците. Озрели ли сме за този почтен разказ? Освободен от пропагандата, освободен от напластяванията, които... Възможно ли е това да се случи? С оглед на... Възможно е. Необходимо е, наложително е, в крайна сметка го дължим го на нашите деца. Това е наше задължение като родители, като българи, като обществени дейци. Да, но успеем. Благодаря ви, доцент Чубанов. Хубав празничен ден и на вас. Благодаря ви, че бяхте тук. Реклама, уважаеми зрители. Очаквам Башар Хал, Яна Маринова в студиото на Твоя ден.